Кандидатите на Национален фронт за спасение на България за общински съветници и кметове от Бургаска област закриха официално предизборната си кампания. Кандидатът на Патриотичната партия за кмет на община Бургас, доктор Бойко Миращийски, определи протеклата до този момент кампания като толерантна. Ние бяхме много честни, много откровени с нашите избиратели и казахме истината в очите. Призовавам всички бургазлии, всички бургаски избиратели да гласуват с номер 8 в интегралната бюлетина, да гласуват за достойните кандидати, да гласуват за достойния кмет. Патриотите призоваха бургазлии на 27 октомври да упражнят правото си на глас. Задължително да гласуват както за кмет на град Бургас, така и за общински съвет. Личният ми апел е да гласуват с бюлетина номер 8 в бюлетината за кмет и в бюлетината за общински съветници. Да подходят мъдро, да подкрепят тези, които не са ги лъгали до момента, всички тези, които защитаваха през последните години техните интереси и техните очаквания. И да направят правилен избор, защото все пак това е избор за самия град, за тях, за техните деца и за техните родители. Така че се надяваме наистина това да бъде най-важното водещото за тях. Оттам нататък здраве на всички. Да гласуват с бюлетина номер 8. За правилните хора, за можещите, за борещите се за каузата на Бургас и на гражданите на Бургас. Само масовото гласуване, само чрез него ще се успеем да се преборим с този уродлив феномен през последните години, купуването на вота на избирателите. Затова призовавам ги още веднъж, излезте и гласувайте на 27 октомври. И номер 8 е правилният номер на правилния екип, всички хора са знаещи, можещи, специалисти в много области, те ще донесат промяната. Официални гости на събитието бяха председателят на НФСБ Валери Симеонов, народният представител Християн Митев, областният координатор за Бургаска област Иван Кузманов, както и регионалният координатор за Северозападна България Венера Тодорова. От Бургас тръгна патриотичната и националистическата вълна в България. От ядрото на телевизия СКАТ. Винаги в Бургас ние сме срещали подкрепа на нашите съграждани. Сигурен съм, че и този път ще направят правилния избор. И дай Боже най-сетне да сложат край на тези безкрайни мандати на хора, които превърнаха града в най-добрия град за кражби и продажби, както стана нарицателен Бургас. Валери Симеонов припомни заслугите на общинските съветници от патриотичната формация в Бургаския общински съвет през годините и призова присъстващите да ги подкрепят с номер 8 в интегралната бюлетина. Айде. Купуването и продаването на гласове – престъпление.